Арлин Антонов ръководи операцията срещу разбеснелите се цигани. 70 български малолетни момичета, вързани и насилвани за проститутки, откриват ченгетата при тараша в гетото. Езоло. Броженията срещу многолюдната фамилия на цар Киро в Катуница са нищо в сравнение с това, което се случва преди близо 20 години в ромското гето в Пазарджик. Циганите от пазарджишката циганска махала и до ден днешен треперят, когато се сетят за нощта на 29 юни 1992 година, а в съзнанието им изплуват ясните спомени от разигралите се събития. По това време демокрацията прохожда в управлението, а призракът на комунизма още има трайно присъствие сред хората. Известните със своята хитрост, роми обаче усещат вятър на промяната и започват да си позволяват редица своеволия. Малко по малко поведението на отделни представители от малцинството излиза от релси. Едни от първите, пропищели от своеволията, са жителите на Пазарджик. Само за месец в циганското гето са регистрирани 7 изнасилвания и 8 убийства. Прясно назначения шеф на полицията Арлин Антонов провежда няколко разговора с тогавашния вътрешен министър Йордан Соколов и главния секретар Богомил Бонев. Двамата му дават карт-бланш за действия и единственото, което се чака, е правилен момент за започването им. Около един час след полунощ на 29 юни Арлин Антонов получава сигнал, че в гетото е отвлечено младо семейство на около 22-23 години. Мъжът е пребит с железни тръби, а жената е отвлечена в една от къщите. Шефът на ЕРПУ-то веднага отива в управлението и започва подготовка на операцията. Повече не може да се търпи, защото чашата вече е преляла. Само за минути по тревога е вдигнат целия наличен състав на дирекцията. Мобилизирани са всички курсанти в сержантското училище. В 6 часа сутринта квартал Изток осъмва блокиран. Не птичка, муха не може да прилитне. Започва жесток тараж, къща по къща, барака по барака. Ченгетата вадят и трупат огромни количества крадени вещи, наркотици, оръжие. Заварихме в циганските къщи на махала, Токайто, над 70 български момичета между 13 и 16 години, вързани за леглата, които са били обучавани за проститутки. Под пушум обучавани, разбирайте. По цял ден им се изреждат от махалата и това се филмира. Заплашват ги, че ще убият родителите им, че имат хора в полицията и гъкнат ли, ще стане много лошо. Спомня си потресен самият Арлин Антонов. Хващам една циганка за яката и я питам какво прави това бяло момиче тук. Тя не е твоя дъщеря. А тя. Моето мъж дал 1000 марки, курваша работи за нас. Как да не съм бесен от наглост и своеволия? Намерихме и отвлечената жена. 73 циганина се изредили над нея през нощта. Тя абортирала, била бременна в 3-я месец, припадала, а ония изроди продължавали да се гаврят с нея. Издирихме ги за час и наредих да бъдат светкавично арестувани. Делата се проточиха повече от година. По-късно разбрах, че в затвора са тикнати само 4-5 от тях и то за по 5-6 години. А жената не можаха да спасят. От преживения ужас и разкъсванията тя почина дни по-късно. Допълва мозъкът на МВР операцията. Броени часове след операцията Арлин Антонов получава обаждане от главния секретар на МВР Богомил Бонев. Антонов, поздравявам те и до вечера гледай непременно новините. От вечерната емисия Антонов научава, че по предложение на правителството на Филип Димитров е назначен за шеф на Националната служба за сигурност. 3 години по-късно Ченгето и бивш полковник решава да влезе в политиката. Атакува кметския стол в Пазарджик, но се класира втори. След това на президентските избори през 2001 е вице на Жорж Ганчев. Но след скандал с него го напуска и основава своя партия – Български демократичен блок. Днес страховития за пазарджишките роми Арлин Антонов и се занимава с любимото си хоби – нумизматика. Най-много обаче се радва на внучката си Арлина, кръстена на него. Не съм расист и не мразя ромите, но не обичам и да потъпват правата на гражданите. Някой трябва да им каже, че не може тяхното щастие да се крепи на цял набор от престъпления. Европа любезничи с тях и засипва лидерите им с пари. А ние тук си патим и ако си потърсим правата, ни обявяват за расисти и нехуманни типове. Любопитно ми е как ще реагира Сорос и другите като него, ако изнасилят техните деца. Ще бъде ли толкова застъпена за ромите Хилари Клинтън, ако нейната дъщеря Челси бъде отвлечена в някоя ромска махала? Пали се Арлин Антонов. Източник. Outer Information.